Здравейте! Стойката е страхотен помощник. Вече не използвам телефона си за мотовлог и мога спокойно да го монтирам и да карам с него. Но батерията му бързо умира. Поради това си поръчах китайски USB чарджер. Да видим какво имаме вътре. Тада! Преди да го монтирам, трябва да го пробвам дали работи. Светна в оранжева лампичката, зарежда се. Да го пуснем. HTC Brilliant Quality. Виждате защо го жертвам този телефон за такива опити. Сега да видим какво ще стане, ако запаля мотора и дигне напрежението. Хайде, чука. Не е пален отдавна. Май мотора ми се е самосъзимил. Трябва отново да му заредя батерията, преди да правя каквото и да е. След като се зареждахме цяло едно денонощие, да видим дали ще запали. Включваме зарядното. Жив е! Жив е! Отрас! Студено му е! Хубавото е, че зарежда без видими проблеми, така че гасим и се вземем за монтажа, който ще стане ето тук. А що се отнася до захранването, мисля да пробвам да хвана нещо долу при фара, там отиват повечето кабели. Нека да го залепя за кутийката, ще използвам ето тази велкро лента на 3M, за да мога лесно да го монтирам и демонтирам. Почистването на двата елемента с спирт е задължително. Сега да изсъхне. Изрязах две лепенки по размер, да ги сложим. Първо почваме с тази. Лепилцето е доста здраво. Тъй като тази гумирана повърхност може да ни изиграе лоша шега, ще го прехвана и с тънко кабелче в крайчица. Мисля, че се получи добре. Сега срязваме излишните телчета. Рете на кутийката на предпазителите. Лепенката първо ще сложа в средата, ето тук. И сега така заедно. Слагаме така. Притискаме силно. Получи се много добре. Штрак. Штрак. Да свалим този ръждясъл и удушен фар. Той се крепи само на две болчета и излиза ето по този начин. Колко много кабели. Как ще се оправяме сега? След много измервания и внимателно проследяване на инсталацията, открих кабела, който отива към предпазителите. Запоил съм без да режа кабела, една буксичка, изолирал съм я добре, за да нямаме оттечки и мисля по този начин да се хвана за нея. Също съм направил и с масата, от тук се хващат мигачите и фаровете. USB кабела разполага и с предпазител в кутийка, тя ще остане вътре във фара. А що се отнася до дългия кабел, той е предвиден да стига чак до батерията. Ще трябва да го накъся малко и ще стане. А защо ми е да го връзвам към ключа, да режа и снаждам кабели? Защото преобразователя на напрежение консумира енергия дори и без натоварване. Може да видите 0,02 ампера. Ако го вържа директно към акумулатора, както е по спецификация, той ще почне да го източва леко-леко. Хубавото на този стар мотор е, че няма никаква електроника. Сега ще ви покажа консумацията на енергия при изключено състояние 0 ампера. 0,00. Именно така искам и да остане. 3 пъти мери, веднъж режи, нали така беше. За този червения трябва да го накъся още малко. Твой рете. Малко ми е жал така да вандалствам на този хубав кабел, но какво се прави? Дойде време за запояването. Първо калайдисваме краищата. Ще напъхам кабела в термосмиваем шлаух. По този начин ще го предпазиме от
влияния на околната среда. Да хванем тези двете. И накрая отново термосвиваем шлаух, да покрием спойката. Трябва да го хвана тук добре. Да помислим по-наедро. Не само, че става по-бързо, ами и по-равномерно. Супер. Получи се доста професионално. Сега да го монтираме. Да набутаме кабела тук. Свързваме двете части. Малко трудно влязоха, но трудно ще излязат. Кабела излезе малко по-дълго от очакваното, но пак е в норма. Остава сега да свържа всички купонзи, които разкачих и да прибера този безпорядък. Това винаги е голямо предизвикателство, защото, както виждате, няма много място. А дали ще мога да сложа фара? Ще може. Всъщност, ето го. Да. Но преди да го завия, ще сменя този надран пръстен. Имам си нов, също толкова ръждив, но не надран. Новия пръстен е на мястото си. Сега монтираме фара. Първо се штраква тук отгоре. Вървим към финал, всичко е монтирано. Като дам на контакт, телефона започва да се зарежда, червената лампичка започва да мига. Даже може и да го стартирам. Ето го. Скапания дисплей. Да видим какво ще се получи, ако запалим двигателя. Продължава да работи. Това е добре. Даже се показа и welcome скрина. Стига му толкова. Мисията е изпълнена. Да, нямаш батерия. Ще умреш. Вече имам напълно функционално USB зарядно. За жалост, проба на улицата ще направя чак пролетта. От утре следва разглобяване на мотора. Частите за ремонта отдавна пристигнаха. Довиждане и до нови срещи!